Здравейте, приятели! Това е последното видео. Който иска да ме накара видео да правя, няма да направя. Но искам нещо да ви кажа. Аз имам мои приятелки, нали? Те са най-добрите ми приятелки. И това е. Имам с приятелки, уважавам ги и те ме уважават. Който ме уважават, палец нагоре за втория канал. И благодаря това, който не ви обича или ви мрази, просто не му вярвайте. Аз имам такъв приятелка. Вече сме блокирани между... Тя има приятелка. Ние се разделихме, друга приятелка имах. Казахме някой, тя е по-малка от мен. Вътре това, по-малка от мен. Правете сметката. Аз съм на 14, тя е на 8-9, някъде има там. Тя е най-малката от мен. Аз съм на 20 октомври, имам рожден ден. Вътре това... имам тогава, мисля. И тогава Елянка е по-голяма от мен, но нищо. Не се карам с нея. Не искам да се карам, но аз ще ставам 15-16 годишна и съм по-голяма. Не мога да ви кажа колко сантиметра съм, но ако искате да продължа този клип, 2 палеца. Ако не искате, значи, че не уважавате приятелките си. Но аз съм просто едно видео ще кача само. Едно. Това е едното видео, което ще го направя. Повече се кълна в себе си, че няма да прави. И ще се отминя, защото Наталия ме накара да намеря живот с приятелство. Ангелинова, другото ми направи тя се абонира за вашия канал Живот, приятели, и не лъжа, гледам ви в очите. Ако не ви гледам, ви лъжа. Потърсете животи, приятели. А ако не е правилно, значи че лъжа. Чао!